Днес говорим за Seiko, но не онова Seiko, което може да купите на всеки ъгъл. Говорим за Grand Seiko. Японски часовник на цена от 23 000 евро. Да, чуме правилно. Аз съм Калуян Стоянов от Watch Studio КНК, официален сервизен партньор над 28 швейцарски марки. Работя с условни часовници над 20 години, но това Grand Seiko ме накара да се разтрепера. То е исторически важен момент в историята на тази компания, защото за първи път правят нещо уникално. И съм горд днес да е в ръцете ми. Grand Seiko е отделна марка, не е просто скъпо Seiko. Японците са я пуснали през 1960 година като отговор дали могат да направят по-добър или равностоен часовник на швейцарски часовници. Десетилетия по-късно отговорът е очевиден. Моделът, който са създали е Tandegраф. Това идва от Танте от 10 удара в секунда. Граф от хронограф. Буквално 10 удара. Японците обичат да кръщават нещата си така както им идва отвътре. Произведен е в лимитирана серия от 300 бройки и една от тях е в ръцете ми. Моделът излезе октомври 2025. Но сега, преди да продължим всичко останало, едно бързо нещо. Ако и ти търси часовник и не знаеш откъде да започнеш, в линка в описанието съм сложил възможност за безплатна консултация. Изпрати своите въпроси и ще получиш правилен отговор, със сигурност да не загубиш парите си. Или ела на място и ще се убедиш в това, което ние можем да направим за теб. Нека погледнем всъщност. Часовникът е 43,2 мм, масивна структура. Въпреки размера си не е тежък, защото е направен от титан. Същия титан използва в авиационната си индустрия. Освен титан, използват розово злато. Виждаме фантастично розово злато на бутоните и коронката, безела, керамичен инсърт, 3 материала, които седят рядко, но фантастично заедно. Работят като перфектен синхрон. Циферблатът е ръчно изработен. Ако се загледате внимателно, има релефна текстура и имитира хребетите на планините от птичи поглед. Поне така е казано от майсторите, които го създават. Полирането на титана е нещо, което може да изкара извън равновесие. Японците са усвоили техниката фантастично и даже бих казал, че са надминали швейцарците. В нито една част от часовника не виждам забележка в полирания детайл, защото най-трудното нещо, повярвайте ми, в моят 20 годишен опит, е да направиш титана полиран, без да има никакви забележки. Тук това нещо е на уникално ниво. Един часовник, бих казал, не мога да повярвам, че японци са създали такъв екземпляр. Seiko прави хронографии от 60-те години на миналия век. 6 десетилетия, но и това е важното. Grand Seiko до момента не е имал механичен хронограф. Всички предишни са били или Spring Drive, или хибридна технология. Но сега, за първи път, Tandegраф през 2023 година е изцяло механичен хронограф в историята на Grand Seiko. Това е факт, който повечето, които правят ревюта, минават отстрани, но това е изключително важно за развитието на марката. Калибърът в него е 9SC5, работи на 36 000 вибрации, 10 удара в секунда. Механизма има 72 часа Power резерв, дори с работещ хронограф. Точността му е плюс-минус 3 секунди, като това го прави по-висок стандарт даже от COSC сертификатите в Швейцария. Grand Seiko има по-строги собствени стандарти от международни сертифицирани лаборатории като COSC и други подобни. Затова техните механизми се тестват повече от 20 дни в различни позиции. Този часовник заслужава всяко едно от тези 23 000 евро. Повярвайте ми, това е изключително надежден, инвестиционен, защото това нещо ще разбие пазара. Остана ни последното и най-важното за теб като купувач. Според теб заслужават ли си 23 000 евро в Grand Seiko или избираш някоя друга марка да чакаш нещо да се случи с нея? Отговорът зависи в това какво ще се случи в марката след това. Ако искаш технологии, финишинг и история, тук Grand Seiko бие всички. Циферблатът е ръчно изработен, полиран на ниво повече от всеки един швейцарски друг бренд. Хронологията в този часовник е наистина до всеки един детайл, защото всяка една част на механизма са перфектно финиширани. Инвестиция. Тук е сложно. 300 бройки в света
Но Grand Seiko на вторичния пазар все още в Европа не държи такива котировки. Но в Америка, Китай и в Япония е почти невъзможно да намериш подобен часовник. Накратко 3 неща, които трябва да запомниш за този Grand Seiko. Исторически часовник, първият изцяло механичен хронограф на марката, факт, който не се повтаря в историята на фирмите. 72 часа Power Reserve с работещ хронограф, точност над КОСК, лимитиран в 300 броя. Ако ти е интересен, не чакай. Тези часовници са изчерпани, но можем да намерим правилния за теб, в зависимост от твоя бюджет и твоите желания. В описанието има линк, в който можеш да напишеш твоя бюджет, който ти би желал да е за часовник, любима марка, любим модел. Ние ще се свържем с теб и ще дадем правилния отговор, според нас, за тези пари, какво да купиш. Ако видеото ти е дало нещо ново, един лайк значи много за нас. Ако имаш въпроси за Grand Seiko или друг часовник, тази категория пиши в коментарите. Всеки един коментар, какво бихте желали да видите в следващите ни видеа, е добре дошъл за нас, а и добре дошъл за аудиторията. Дайте отговор, кой искате да бъде следващия часовник, който искате да видите в следващото наше видео.